Кажа, първо не мога, така за съжаление не можахме да завърша сезона и може би моята футболна кариера с победа, но все пак това е футбол. Аз казах и на момчетата, изключително съм радостен и удовлетворен това, че изпитах тази тръпка отново да бъда във фамилията ЦСКА. И евала на тези момчета и на ръководителите на ЦСКА, които наистина спасиха клуба и клуба леко по леко, така стъпка по стъпка. Много е трудно, борбата продължава. Надявам се да клуба да бъде там, където му е място на ЦСКА, защото за никой не е тайна, че когато няма силни ЦСКА и Левски, с целия ми респект към другите отбори, евала, и трябва да има такива хора, които така да влагат пари, за да има повече, виждате, конкуренция в първенството, но когато няма силни Левски и ЦСКА, просто първенството не е също, а те ще си останат винаги клубовете, които ще бъдат така вършти в България. Но ето, видяхме се озиш твоите очи при получаването на въпросите. Това е момента, пак казвам. Не се сдържах, тъй като пак казвам. Може би това ми е и последния мач в кариерата, така че и това изпращането, виждате и феновете. Какво по-хубаво от това да разбереш, че си свършил работата и че те подкрепят, така че аз им обещавам, че винаги ще бъда за тях и ще помагам с каквото мога на клуба. Не се ли замислиш да се разобедиш и още малко магия да внесеш в червения клуб? Аз мисля, че това, което допринесох в клуба, е достатъчно за момента, и така че клубът и играчите и треньорите вече имат изграден така ясен стил и игра. Така че аз си пожелавам успех и винаги ще бъда за тях. Сега се прибирам при семейството ми. Близките 1-2 месеца ще обявя какво ще правя вече. Бъдещето ти може ли да е свързано с някакъв ръководен пост или треньорско попреще? Никога не си затварям вратите, защото може би никой не очаква, че ще се върне и в ЦСКА, нали? То и аз не го вярвах преди 1-2 години, но просто така случиха и исках да помогна на клуба и се радвам, че наистина ми помогна в този труден момент, с каквото можах. Хората го оценяват, така че никога не си затварям вратите, не се знае какво ще се случи в бъдеще. Така че клуба за сега върви в правилна посока, продължаваме да му помагаме и това. След около 45 минути един вижте, че отбор и Атлетико Мадрид се изправя срещу Барселона в решаващ мач за купата. Миналата седмица щех да бъда двойно радостен, както и Сити станаха, и Атлетико можеха да станат, защото не изпуснаха. Интересен мач срещу едно дерби, което според мен Атлетико заслужава да стане, ще да ви кажа честно, тъй като тази година наистина бяха най-постоянни отбор и агресивен и от всякакво естество. Така че пожелавам успех до вечер, ще наблюдаваме и стискам палци. Може ли да станем свидетели на един бенефис между ЦСКА и Атлетико на Маритим Петров? Нека клуба да се, така, да се стабилизира, говори се ми с треньора и с президента на клуба. Нека клуба да се стабилизира, всичко да бъде както трябва в ЦСКА. Има време за това. Марто, ЦСКА се завръща в Европа. Какво очакваш от това завръщане? Някой очакваше ли го от лятото това? Някой очакваше ли го? Говореше се първата седмица, говореше се да не изпаднем, някакви такива. И аз смятам, че ЦСКА показа, че е фамилия. И може другите отбори да имат финанси, но ЦСКА показа това, което другите отбори може би го нямат. Фамилия и семейство. Мартина, малко по-късно се присъединихме, за което се извинявам, но какво изпита, когато публиката те изпрати така? Ами, вие усетихте, нали? И се видя на камерите. Не можах да се сдържа, опитах, но просто това да те изпратя така е нещо повече от мечта. Така че благодаря му от все сърце и се надявам винаги така да продължава да подкрепят отбора в трудни моменти, защото знаем, когато е радостни моменти, знаем всичко, еуфорията е на лице. Но искам така да им правя един апел, когато, както тази година направих, когато отбора е в труден момент, винаги да са зад него и да го подкрепят, за което е вал. За теб лично как преминаха тези месеци, откакто се върна на Българска? Аз го казах, аз изпитах наистина, особено победите над вечния съперник. Тази трудна година помогнахме с каквото можем, така по-старите и опитни в отбора. Какво да ви кажа, аз съм удовлетворен, изключително радостен, че ЦСКА завърши. Наистина, ЦСКА не може да се радва, когато е на второ място. Но предвид тази тежка ситуация, аз смятам, че ето виждате феновете са радостни и се надявам другата година празнувам с тях първото място.